В 30-та година, четвъртият месец на петия ден от месеца, когато бях между пленниците при реката Ховар, отвориха се небесата и аз видях Божие видение. На петия ден от месеца в тая година, която бе петата от пленянието на цар Йоакина, Господното слово дойде нарочно към свещеника Езекила, син на Бузия, в халдейската земя при реката Ховар, и там Господната ръка биде върху него. Видях и ето вихрушка идеше от север, голям облак и пламна огън и около него сияние. И отсред него се виждаше нещо наглед като светъл метал от средата на огъня. Отсред него се виждаше и подобие на 4 живи същества, и това беше изгледът им. Те имаха човешко подобие. Всяко от тях имаше 4 крила, всяко имаше и 4 лица. Нозете им бяха прави нозе, и стъпалото на нозете им беше подобно на стъпало на телешка нога, и изпущаха искри от повърхността на лъскава мед. И имаха човешки ръце под крилата си и 4 си страни, и на 4 лицата и крилата им бяха така. Крилата им се съединяваха едно с друго, не се обръщаха като вървяха, всяко вървеше направо пред себе си, а колкото за изгледа на лицата им, той беше като човешко лице, и 4 имаха лъвово лице от дясната страна, и 4 имаха волско лице от лявата, и 4 имаха орлово лице. И лицата и крилата им бяха обърнати нагоре. 2 крила на всяко се съединяваха едно с друго, и двете покриваха телата им. И вървяха всяко направо пред себе си, където се носеше духът, там вървяха, като вървяха, не се обръщаха. А колкото за подобието на живите същества, изгледът им бе като запалени огнени въглища, като изгледа на факли, които се движеха нагоре-надолу между живите същества. Огънят беше светъл и светкавица излизаше из огъня. И живите същества блещуваха наглед като светкавица. И като гледах живите същества, ето по едно колело на земята при живите същества за всяко от живите им лица. Откровението от Исуса Христа, което му даде Бог, за да покаже на слугите си онова, което има да стане скоро. А Христос пратите го яви чрез ангела си на своя слуга Йоан, който възвести Божието Слово и свидетелството Исус Христово и всичко, що е видял. Блажен, който прочита, и ония, които слушат думите на това пророчество и пазят написаното в него, защото времето е близо. Йоан до 7 църкви, които са в Азия. Благодат и мир да бъде на вас от онзи, който е и който е бил, и който иде, и от 7 духове, които са пред Неговия престол, и от Исуса Христа, който е верният свидетел, първородният от мъртвите и началникът на земните царе, на този, който ни люби и ни е развързал от греховете ни чрез кръвта си, и който ни е направил царство от свещеници на своя Бог и Отец. На Него да бъде слава и господство във вечни векове. Амин. Ето иде с облаците, и ще го види всяко око, и ония, които го прободоха, и всички земни племена ще възридаят за него. Така е. Амин.
Аз съм Алфа и Омега, казва Господ Бог, който е бил и който иде, Всемогъщият. Аз, Йоан, ваш брат и съучастник в неволите и в царството и в търпението, които са чрез Исуса Христа, бях на острова наречен Патмос за Божието Слово и свидетелството за Исуса Христа. В Господния ден бях в изтъпление чрез духа и чух зад себе си силен глас, като от тръба, който казваше: каквото виждаш, напиши на книга и прати го до 7-те църкви, до Ефес, до Смирна, до Пергам, до Тиатир, до Сардис, до Филаделфия и до Лаудикия. И обърнах се да видя този, който ми проговори. И като се обърнах, видях 7 златни светилника. И всред светилниците видях един, който приличаше на човешкия син, облечен в дълга дреха и препасан около гърдите с златен пояс. А главата и косата му бяха бели като бяла вълна, като сняг, и очите му като огнен пламък, и нозете му приличаха на лъскава мед, като в пещ пречистена, а гласът му беше като на много води. И имаше в десницата си 7 звезди, а от устата му излизаше меч остър и от двете страни. И лицето му светеше, както свети слънцето в силата си. И когато го видях, паднах при нозете му като мъртъв, а той тури десницата си върху мене и каза: не бой се, аз съм първият и последният и живият. Бях мъртъв и ето живея до вечни векове и имам ключовете за смъртта и ада. Напиши, проче, това, което си видял и що значи, и това, което има да стане подире. Тайната на 7-те звезди, които видя в десницата ми, и 7-те златни светилника. 7-те звезди са ангелите на 7-те църкви и 7-те светилника са 7-те църкви. След това видях и ето врата отворена на небето. И предишният глас, който бях чул да говори с мене като тръба, казваше: възлез тук и ще ти покажа това, което трябва да стане подире.